Здравейте, ние сме Cool TV и сме нови в YouTube. Нашият канал ще бъде направен от нас тримата. Ние сме трима приятели, които ще правят много клипчета, които се надяваме да са забавни за вас. Също така, всеки от нас ще направи своя собствена поредица. Аз ще направя поредица на играта Outlast и също на продължението и Outlast Whistleblower. Това са две много забавни игри, които се надявам, че ще ви харесат. Може да име е Иво и съм на 12 години. Сега ще ви се представи и тя. Да, аз съм Анита и също съм на 12 години, но няма да ви казвам какво ще снима, но искам да ви изненадам. Това е истина. И също така искаме да ви представим още един човек, човекът зад камерата. Сега той ще ви се представи. Който е един много специален човек. Здравейте, аз съм Сани, също съм на 12 и ще снимам на Minecraft и Minecraft Pocket Edition. Надявам се да ви хареса. Забавлявайте се с нашите клипове и се абонирайте. Чао, чао! Довиждане! Чао!